Намирам се в входната врата. Портманто. Коридора е по-широк от нашия. Разпределението е 1:1, само че е тук вляво едната баня. Другата е точно срещу нас. Кухня. Стефан. Кухнята окей. Сега ви покажа гледката. Това е хубаво, че няма да се строи с най-вероятно нищо от двете страни. Не, тук няма как, защото те там направиха кооперация. Да. А пък от другата страна сигурно заради това. Така. Не се притесни. Хол. От кухня в хол. Хол с балкон. Всички балкони са еднакви. Това е пак северозапад. Това балкон е средно между нашите двата като размер. Хубаво, може би малко по-голям. Така. Огледало. Втора баня с душ. Детска и двете с мокети. Това е 160 на 200. Голям гардероб като нашия, но доста по-стабилен. Там са само рафтове. Закачалките са само тук. Втори балкон. Този е малко по-малък, може би е като нашия на кухнята. Като размер. Нормалната е добра. Хубаво прилеп. Въпреки че това не е лошо за тебе. И тук е по-голяма, малко по-голяма стаята. В смисъл леглото е по-голямо. Стаята не е по-голяма. Това гледа на другата страна вече. Това е юго-исток. Тук напича до обяд. Ето го паркчето тук до. Коридорът е по-широк и по-дълъг.